Приятели, махнах се това от косата. Много хубаво ми е съшила. Тук ще видях, че някой ми е изгледал клипчето, което благодаря много за това нещо. И така, да качвам за русалки или за себе си. Мисля да качвам за себе си, защото първо не знам как да се направя скриншот на таблета, защото аз в момента не съм от телефона, а в таблет. Правя скриншот като нормалните телефони, но не става нещо и затова няма как да е своя профилна снимка. Не знам как да качвам за Лилияна Ашкова. Просто ще качвам за себе си. И след малко, след 5 минутки горе-долу, ще кача още едно влогче. За сега, чао! Ще се видим после. Обичкам ви. И не знам как да ви викам. Чао! Пишете долу в коментарите как да ви викам. И чао!